Здравейте и добре дошли в пътешествието към по-здравословен живот. Аз съм доктор Йорданка Господинова и днес ще бъда вашия водач в осъзнаването и овладяването на трайното отслабване. Посветила съм кариерата си на това да помагам на хората да постигнат целите си и се радвам, че днес мога да споделя тези знания с вас. Отслабването е тема, обградена с митове, бързи обещания и често с много разочарования. Но аз искам да я опростя за вас. Ще отидем отвъд обичайните съвети и аз ще по-малко, движете се повече. Ще се задълбочим в това, което наистина работи в дългосрочен план. Практически, научно обосновани стратегии, съобразени с вашия живот. В този видеоклип ще разгледаме всичко. От основите на здравословното хранене, през развенчаване на разпространените митове, до разбирането как психическото ви състояние влияе по пътя към отслабването. Независимо дали току-що започвате или търсите начин да поддържате напредъка си, не забравяйте, че устойчивото отслабване не е състезание, а пътуване. И аз съм тук, за да ви напътствам през всяка стъпка. Така че вземете тетрадка, настанете се удобно и нека да започнем. Разбиране на отслабването. Нека първо започнем с това какво всъщност е отслабването. Не става въпрос само за сваляне на килограми, а за създаване на здравословен баланс в живота ви. Ключовото понятие тук е калорийният дефицит. Това означава да консумирате по-малко калории, отколкото тялото ви изгаря. Но не става въпрос само за по-малко количество храна, а за умно хранене. Качеството на калориите е също толкова важно, колкото и количеството им. Включването на разнообразни храни, като плодове, зеленчуци, пълнозърнисти храни и добри източници на протеин, не само осигурява основни хранителни вещества, но помага да се чувствате сити и удовлетворени през целия ден. Важно е да не забравяме, че тялото на всеки човек е различно. Това, което работи за един човек, може да не работи за друг. Митове срещу факти. Сега нека разболим някои разпространени митове за отслабването. В интернет има много дезинформация и е изключително важно да знаем кое е вярно и кое не. Мит номер 1. Диетите, обещаващи бързи резултати, са ефективни за дългосрочно отслабване. Истината. Тези диети често водят до временни резултати и могат да навредят на здравето ви. Устойчивата загуба на тегло е поредица от постепенни промени, а не чудо за една нощ. Втори мит. Чрез целенасочени упражнения можете да свалите мазнините в определени зони, като корем или бедра. Това е мит. Въпреки че може да тонизирате определени мускули, загубата на мазнини се случва равномерно по цялото тяло, независимо коя зона натоварвате. Мит номер 3. Ако не се храня късно вечер, ще отслабна. Факт е, че не става въпрос за това кога ядете, а по-скоро какво и колко ядете. Енергията си е енергия, независимо по кое време я консумирате. Разбирането на тези истини ви помага да подходите към отслабването с правилната нагласа. Става дума за информиран избор, а не за следване на заблуждаващи модни тенденции. Здравословни хранителни навици. След като развенчахме някои митове, нека помислим и върху изграждането на здравословни хранителни навици. Не става въпрос само за избора на правилните храни, но и за това как ги консумирате. Първо, нека да поговорим за баланс. Здравословното хранене трябва да включва правилна комбинация от макронутриентите, въглехидрати, протеини, мазнини. И да не забравяме за фибрите и витамините от плодовете и зеленчуците. Балансът е от ключово значение не само за отслабването, но и за поддържане на цялостното здраве. Времето за хранене също е от решаващо значение. Храненето на равни интервали помага за регулиране нивата на кръвната захар и за поддържане на метаболизма стабилен. Това означава, че не трябва да се прескачат хранения. Физическа активност и здравословен начин на живот. В допълнение към здравословното хранене, физическата активност също играе важна роля в процеса на отслабването.
Ключът за включването и в живота ви е да намерите дейности, които ви доставят удоволствие. Не е задължително да са часове във фитнеса. Може да бъде разходка, танцов клас, йога или дори градинарство. Важно е да останете активни и да го превърнете в редовна част от ежедневието си. Редовната физическа активност има многобройни ползи. Тя подобрява здравето на сърдечно-съдовата система, подобрява настроението, повишава нивата на енергия и дори помага за регулиране на теглото. Ако не сте много активни по принцип, започнете с малки упражнения. Дори разходки от 20 минути на ден имат значение. Постепенно увеличавайте продължителността и интензивността, когато си почувствате по-комфортно. Психично здраве и отслабване. Наред с хранителните навици и физическата активност, има още един важен елемент по пътя към отслабването, а именно психичното здраве. То е също толкова важно, колкото и останалите компоненти. Стресът, негативното говорене на себе си и нереалистичните очаквания могат да попречат на напредъка ви. Важно е да си справяте с стреса и да поддържате позитивна нагласа. Не забравяйте, че отслабването е пътуване с възходи и падения. Бъдете добри към себе си по време на целия процес. Също така внимавайте за емоционалното хранене. Често се случва да се обръщаме към храната за утеха, но е важно да намерим по-здравословни начини да се справим с емоциите. Дейности като разходка, разговор с приятели или водене на дневник могат да бъдат ефективни алтернативи. Дългосрочни стратегии за устойчиво намаляване на теглото. След като обсъдихме основните аспекти на отслабването, нека да поговорим за дългосрочните стратегии. Устойчивото отслабване не е свързано с бързи решения, а със създаването на трайни промени в начина ви на живот. Дългосрочният успех в отслабването се постига чрез последователни и устойчиви навици. Това включва редовна физическа активност, балансирано хранене, грижа за психическото здраве. Но как да направим тези промени трайни? Започнете с поставянето на реалистични и постижими цели. Малките, постепенни промени са по-устойчиви от драстичните. Празнувайте малките си победи по пътя. Те се натрупват в значителни постижения. Силната система за подкрепа е от решаващо значение. Обградете се с хора, които разбират и подкрепят целите ви. Независимо дали става въпрос за семейството, приятелите или общност като тази на Smart Diet, правилната подкрепа е от решаващо значение. Бъдете отворени за учене и адаптиране. Редовно преоценявайте целите и стратегиите си, за да сте сигурни, че те съответстват на настоящата ви ситуация. Не забравяйте, че имате силата и властта да направите положителни промени в живота си. Правете стъпка по стъпка, бъдете търпеливи и се доверете на процеса. Не сте сами в това пътуване и ние сме тук, за да ви помогнем. Нека заедно да прегърнем едно по-здравословно и по-щастливо бъдеще. Ако искате да научите повече, посетете smartdiet.bg. Пожелавам ви приятен и усмихнат ден!